Здравейте, потребители моето канал, аз съм Кечи, с нас играе. Играем The Forest и реших той да участва в този... Застави малко по-пръчна поза, снимам видеоклип. Да. Реших с нас той да ни помага, защото въобще нищо не разбирам за това. Бърках се. Аз нищо не разбирам за тази игра. Nice experience. Слушалки. За Nokia. Сега по-добре ли се чува? Чуваш се като преди малко, така че ще кажеш да. А сега? Искаш да разгласиш и слухло. Чай, камерата ми скай пусната ли? Не. Шаманите ме фескам. Виж, ще скипна историята. Просто. Това не чуеш. Ако ми виж визномета, кога ми беше? Аз се спомнях. Сега, нали трябваше да обера там някакви неща от самолетището. То се твърди. Не така. Какво беше ти, бе? Телефона ми падна. И аз се чуя какво беше ти парня, да пък. Само как гледаш ти едно ще се спарнял като Спартак направо. И сега трябва да чупа кофено, не? Да? Аз съм мижал. Взе ли телефона, храна, нещо, такива неща? Да, бе. Взех. Сега съм прохъснала целият сърнешен. Немай. О, платките май трябваше да ги взема. Не трябваше, а трябва да ги взема. Нали? Опа. Той позад искам само да видя къде ще се заселя. Трябва да се ще направя най-сексабилната къщичка. Найдето коства колкото и пръшките му беше. Туалетна! Бе, първо ще направя ни за пръшките. Окей. Как веднага? Туалетна! Това ще не е избор, дами и господа. Това ще не е избор. Надявам се фейскамера да се вижда, защото преместих се в 1000 от другата страна и... Да. Искам да ми пишете в коментарите от кой за вас са в 1000 страна. Искам предизвикване. Че на мен ме е някаква много страна. Някой хем е готино, хем е много страна. Ако вие гърбушка... Ковче да се оплашвам, нали? Да. Това не беше хубаво. Ако виждам гърбушковци, да се оплашвам, нали? Да. Топсак. Читър. Имам чувство, че играя Майнкрафт или Don't Starve нещо. Това са. Между другото, ако сега виждате много клипове и там пише 1 до 3 руки 4, не са бойци, и са в 1000 ще качва. Просто не намеря време. Бати да бъда. Аз мога с повече пръчки. Са в 1000 откачи. То тук не е странно. Мисля, че чекам сексабилния пистолет. Пистолет! Чилма! Мисля да се чекам сексабилния пистолет.
тръгвам към секси самолет. Ще пак кажа. Ако го видя мъртъв, да се стрескам. Ако видя мъртъв пич, да се стрескам. Не. Че това мога? Но по-добре се отдалечи към него. Да не дойде от гърбушката или нещо такова. 360 паля като... Така палиш, че... Палям. Как спеши? Покажи на тия хора. Но ние... О, заседих се на старото си място, където да сходя. О, шибан лемур. Да, за разбира се няма да го убия. Котвата. Лемур. Но не, нищо интересно няма. По-добре потърси кораба или нещо. Тук. Точно ето тук. Точно няма да е тук. Точно ето... И ако видя нещо като палатки, да се плаша. Да. Вече ме е страх. Не вземах. И да, както казах, ще направя само една къщичка и заминавам от тук. Защото няма много време. В момента е часа почти 11 без нещо и просто няма много време. 16. Да. 16 без 16. И всеки си къщичката. Часка листа? Си му. Чак ще разруша къщичката. Се заселих близо до езерце. Това исках. Това исках. И сейфам. И да, това беше. Вие бяхте с едно, две, три Рукич и... Софа 1000. И това беше за този епизод на The Forest. Другите очаквайте да не съм с Софа 1000 или може да съм. Но очаквайте епизода да към 15 минути. Бай-бай! Бай-бай!